видели? Вие пък се прибрахте вътре и дядо Коледа мина от тук. А! Чакай, Васко, да видим. Дядо Коледа, не объркайте подаръци, Нино. Чакай, дядо. Чакай да видим кое на това, кое на кое. Това е, мисля, че за Васко. Това е, Казаче за Васко. Виж тук какво пише. И Марин. Яйде виж, къде пише Марин. Опа, и как го фърка. Двата червени бомбона били за Васко. Оле! Той е на Васко. Я да видим, мамо, бързо идвай. Бързо ела насам, мама, ела при мен. Оп, там през страните мина. Какво оставяме, мамо? Я да видим бързо. Оле, Нино, какво ти видели? Ти да не биде да се боксираш. Наистина ли? Това май е за ядене. За ядене. Какво ти е? Стоун! Бре! Мастър в Стоун! Бре! Точно това си бях поръчал. Сериозно ли? Това дядо Коледа страшен ме. Ти какво си поръчал стоите? Ма много си слушал бе, моето. Дай да те, сумка ми. Обърка с бафора, ма сега ми донеси стол. Васе, да го отваряме ли други или да го пазим за другата Коледа? Толкова карах да го отваряме или да го пазим за другата Коледа? Да го отварим. Да го отворим, добре, айде. Айде отворите. Яде? Слайсър! Оле, ма и ти ли си поръчал? Лайтър ли е това така? Слайсър! Лайтър ли е? Лето не съм за го поръчал, а той ми го донесе. Не го е поръчал, този понеже два пъти повече я слушал. Оле, Нино, ми какви си тия работи видели? Пак къща ли ще? Оле, мамо! Значи мотик за... Виж там още имаш. Още има за... Те работят от 7 и... Те работят от 7... От 7 и от 8. Така. Васка, виж има още една къщичка. Ама нещо има тук още. Васко пише. Я да видим какво. Васко. Какво е това, мамо? Донеси го, донеси го заедно с пакетчето. Май чермеко. Ядене, няма. Донеси го да го отворим, донеси го спокойно. Не си изтърве това. Вау, къщичка. Къщичка, дядо Коледа, ви. Ето, Нино, я виж. Я виж. Ладо, мамо, страхотно. Ма той май ви, ние също ви я донеса и на... Страшна. Я ви? Това от приказката. Я ви? Да, не. Мале, Хензел и Гретел. Шоколадовата. мале, Нино. Оле, каква е красива видели. Страхотна. Много красива видели. Айде. Аз сгубява ли сте това? То не сме го сгубяли. Това трябва на спокойствие у вас. Той батко ти ангел може да ги сгубява тия. Браво. Много трудно, аз още се мъчих. Кажи на Васко, кажи на Васко. Ай. Това си някаква Нино, той какво видели? Боксова круша и ти ще я биеш. Ей, сериозно ли видели? Ма ти поръча ли си на дядо Коледа тази боксова круша? Оле, боже. Бате! Здравей, честита Коледа му! Я покажи на батко ти какво ти е донесъл. Много слушал бе. Гледай Жив и здрав! да ти казва ли? Тук е минал. Айде, Чакай да как се Коледа. Такава нещо. ма страшна работа бе. Страшна работа. Ма много си слушал бе. Ма ти си бил най-послушното момче бе, Васе. Какво е той? Ме той какво е бе, дели? Той дартс ли е бе? И ще хвърли ми. Гено! Играем си Честита Коледа, жива и здраве. Кажи мама на Галя, честита Коледа. Абе, Марио? Дай. Това е едното с вода, другото е с въздух. С вода.
Ой, това с въздуха не мога да надуя. А то с помпа. Господарят на камък. Нино, какво става, бе? Да те казва легендата. Към слайсър. Ето тук си изигра. Маската го напада. Какво става, дели? Първата коледа. Боксова круша! Ей, бе! Искай! С кой се биеш, бе? С боксовата круша! И още два мастера ти останаха. Остава се нещо за чоп-чоп.